Добро утро и здравейте на всички, които ще видите този клип. Първият ми клип за YouTube. Първо ще започна с това да честитя празника вчера Богородица. Нека всички, които я носят имената Мариан, Мария, Марио, Панайот, Панайота и там вече колко още не ги знам, не съм много с темата религия. Нека да са живи, здрави всички, семействата, всички хора, нека бъдем живи и здрави, да запазим религията, християнството, нека Бог бъде с всички нас. Моята тема, с която ще правя клипчета, така да кажем, клипове, е спорт. Футбол, по-точно. Но мога да направя всякакъв вид спорт. Който искате, ще коментираме. Мога да направя за Олимпиадата. Аз съм направил в моя TikTok канал. В TikTok. Това не е канал, но в TikTok съм качил даже клип за... Съм говорил за Олимпиадата, какво става там. И там съм казвал някои неща, които мисля. И затова и ги правя този клип. И казвам мнението. Не мога постоянно да надам главата само на мои близки хора. Нека да кана обществото, който ме гледа, който ще ме гледа. Извинете. Има право на коментара, има право на всичко. Публикуване, ако искате. Каквото искате. Така. Започвам на бържи. Ще коментирам Лудогорец, Ботев и ЦСКА 1948. И може малко да коментирам с нощния матч. Аз не съм гледал, го слушах обаче. Защото нямам достъп. Не знаех по коя телевизия го дават българска. След да го гледам за Панатинайкос. Много хубав матч. Е станал, може би. Как ще е. Почвам с Лудогорец на бържи, защото не искам да правя дълги клипови, които хората да не ги гледат. Да не ме изслушват даже до край. Първо, Лудогорец. Не е играл толкова зле. Играл хубав футбол. Вярно, резултатен. Търсиха резултат, който им трябваше. Европейски резултат. Имаха техните грешки. Не една. Не си взеха полка от първото по време. Резултат 3-2. Не играха толкова са також футбол. Имаха една-две положения второто по време. Въобще искам да кажа, че и голям клуб като Лудогорец, който има 151 мача в Европа, към 40 победи може би. Човек, те нямаха тая нулна психическа и физическа подготовка срещу Карабах. Карабах, за да направят 7-2, те атакуваха. 117 минута, 116-17, те направиха 7-2. Още и още. Нашите дори не знаеха. Психиката, това е самата психика. Защо трябва да отвиняваме веднага треньорите? Вие, който там ще ме гледа, ще ме чуе. Ако искаш коментирайте. Извинете. Въобще, имате ли си на представа какво е да си там на терена, на игрището? Да тичаш? Вие знаете ли колко енергия, колко психика, какво? Ти трябва да вземеш тази топка, ти трябва да я задържиш минимум 3 секунди. Максимум имаш 5-6 секунди да я задържиш. Не можеш да я държиш много топката. Нямаш и това право. Трябва да веднага да я подадеш на някой твой свободен играч, защото веднага ще бъде закрит. Това е. Затова ви казвам, трябва, не знам, психиката да работи в нашите. Това е тяхната грешка. Психическа и физическа подготовка. Извинете, пия още кафето ми сутринта. Няма. Това е голямата тема. Който и да застане треньор на всеки един български отбор, първоначално трябва да направи една физическа подготовка. Тия момчета не знам как стават тия физически подготовки, но трябва да бъдат научени да тичат 120 минути. Да издържат, да тичат, да дадат всичко от себе си. Не знам как.
И много се чудя, Его Карабах не си отложиха матча. Пафос не си отложиха матча. Жрински тия какви бяха там. Не си отложиха матчите. Играха и даже победиха. И затова играха според мен по-добре. За какво ги отлагаш с тия матчове? Съсредоточаваш се. Те нямат нужда вярно, имат нужда от почивка, но не отлагай такива мачове. И играйте си мачовете, играйте с втория отбор, ако се наложи. Играйте с по-малко от тия дече играят в Европа. Но трябва да се изиграят тия футболисти по-добре се чувстват, когато играят футбол, според мен. Поемат енергия по-хубаво. Аз като бивш футболист, аз се чувствах много по-добре, когато играех. А не като съм на скамейката. Или по време на тренировка аз чаках как да играем тия 2 по 15. На самата тренировка да са минимум 2 по 15. Всеки чакаш с кеф, с удоволствие. Треньори и фитнес инструкторите ни викаха, де пипа топка, тичай. И с такива, как беше на български, защото ги забравих. Как ще е? Ботев. Отивам веднага към Ботев. Не го гледах целия матч. Защото гледах ЦСКА 1948. Там го гледах целия матч. Целия до 117 минута, като 118 тогава стана 4-0. Така. Ботев. Не играха зле. Не съм видял положението за червения картон, за да кажа колко е било реално трябва да има червен картон. Не съм гледал, не мога да коментирам. Но както гледах съдиите, нещо към българските отбори, свириха, ушариха ги с картони. Въобще съдиите нещо не обичат много. Видяхме и боснеците и те не обичат като нация. Нямаше място за наши коментатори. От телевизията нашата. Нямаше. В началото на матча отгледах малко 5-10 минути началото на Ботев, докато бяха почне, ЦСКА Пафос. Дори ни показа 11-торката, дори ни показа състава, дори нищо ни показаха. Това е държание, според мен спортният министър трябва да направи, как да се каже, жалба против босненците за тая тема. Директно да се обади в спортния директор на Босна и да каже защо телевизията ви така направи. Защо държавата ви така се държа. Смършва малко, носа ми запуша. Извинявам се. Защо? Темата ми е защо това държание на босненците. Какво имаме с тях? Аз не помня да имаме нещо, някаква тема политическа или футболна нещо да делим с тях. Не си спомням. Те ако имат... Само ще кажа, пак ще излезе извън темата. Ако гледат Втората световна война 1912, тогава ако са били срещу нас, не дейте гледа хора. Не дейте гледа преди 100, 200, 300, 500 години какво е било. Затова ще сме назад. Трябва да гледаме напред. Продължава, ние сме европейски отбори от европейски държави. Трябва да гледаме света напред, не назад. Така. Връщам се към темата ми. Футбола, спорта. Неща политика да говоря. И там подразбирам 5-6 работи. Вижте. Не огледах целия матч. С Ботев не ми харесаха. Нямаха енергията, нямаха атаките, нямаха положенията, които трябваше да има. Вярност, човек по-малко. Имаха една-две положения, които можеха да завършат с атаки с гол. Не свършиха с атаки с гол. Жалко. Затова и загубиха. Не знам дали продължават в Conference League. Това не го познавам, не го гледах. Изключих веднага. Не ми се гледаше коментатори такива работи. Защото се ядосах. Не беше честно да загубят. Разбирате ли? Тиваме на 1948 ЦСКА. Но обратно казах, няма значение. Човек, направиха такъв матч. Харесаха ми. Подкрепя ги. Защото и те бяха, както Ботев. За мен беше там, защото го гледах този матч. И личен червен картон на Оне Фратадо.
За мен той играч трябва българското първенство да бъде наказан от самия треньор да ни играе 2 мача. 2 мача да е на скамейката или във втория клуб на ЦСКА 1948. Според мен Валю Илиев трябва да го прати при втория клуб за 2 мача, за 1 месец там, за да му дойде полука как играе. И в Европа играеш, как ще правиш ти фал? Излишен фал в центъра, който дори нямаше контратака, нямаш как да сте. Това е, за това какво говоря, нашата подготовка, психическа, физическа. Имаха и те една-две положения за гол, не станаха, не им се получиха. Окей, после, както Ботев цяло по време играха, Ботев играха малко повече, колкото разбрах от коментатора, защото аз гледах повече ЦСКА 19. Ботев играха 50 и колко минути с човек по-малко. И окей, физическата подготовка е слаба. А психическата дори не искам да го върна. Това 97 минути да ти вкарат гол. Това е всичко. Направо аз се шарих, аз махва на нервите им, аз откачих тук, виках. Това е шанта работа. 97 минути ти да получиш гол. На 20 секунди 30 да си от продължение. Да продължиш в конференция лиг, не да продължение на матча. После вече психически се разрушиха. Получиха още един гол 2 на 0. После 3 на 0 стана един гол вече, който вратаря пак няма да го отвиня, защото вратарчето спаси много положения. И то спаси много положения, който го гледа матча, ще ми коментира и ще каже, да, прав си, човек. Просто няма българските отбори, нямаме нужната физическа подготовка и психическа. Трябва клубовете да седнат да поработят, когато има такива мачове европейски. И съм против, следващото нещо е, съм много против отлагане на футболни срещи в първенството заради участие. Извинявам се. Заради участие на европейски там първенства, как се вика. Против. Трябва да си игра. Карабах игра. Жренски тия, как се казват, играха. Пафос играха първенството. Биха си и си побиха пък. Това го видяхме и предния път с Ботев. Не играха с Панатинайкос. Преди да играха с Панатинайкос, да загубата 2 на 1, те играха дербито с Пловдивското. Перфектен футболен матч. Не го гледах целия, защото и работих. Бях и на работа късно, да. Но аз си, когато ми се налага някой път, работих до късно. Гледах малко. В телефона даже си го гледах. Аз тук и на телефон си го гледам. Ботев играха супер футбол. После не играха в първенството, отложиха матча с не знам кой отбор. Паднаха 4 на 0 от Панатинайкос. И там някакви грешки, там някакви... Според мен не беше толкова добрата играта на Панатинайкос, колкото бяха грешките на Ботев в този матч. Това го видяхме и с Лудогорец. Там играха с ЦСКА, с кой? Нали, първия матч, после бяха се били, втория матч паднаха 1 на 0. Това? Чакайте, хора. Аз съм против тия отлагания. Всеки вика, той си почува, ама той губи кондикция на... Трябва да играят тия хора. Това им е работата. Там става по-тъй. Да, подмени половината отбор децека. Може да ги подмениш. Имаш това право. Нали, дадеш почивка. Това е при нас. А затова ми е омразно и ми е гадно и ми е тъпо. Видяхме ЦСКА 1948. Те си изиграха футболния матч, мисля. Може би. Или бяха го отложили. И те май го отложиха. Не си спомням. Как ще е? От днеска нататъка моите клипове, които ще са по европейски теми, футбол, Шампионска лига, Лига Европа,
Confederation League, които мачове съм гледал, които такова, ще ги коментирам, ще сядам. И българското първенство. Там вече ще го гледам по-на анализаторски така. И ще анализираме нещата. Така, ще благодаря предварително, който ми последва, който ми гледа клипа. Доста дълъг стана. Няма как. Анализираме. Говоря. Не знам. Качеството може да не е перфектно. Нормално съм с телефона снимам. Държа се на ръка. Нямам опит. Не съм инфлуенсър. За напред ще имам по-голям опит. Ще ви благодаря, който ми последва предварително. Последвайте ме, знаете как, няма да ви казвам, към банка, Манбанка, там да получавате, който и коментирайте, и нека се коментираме и нека да правим клипчета интересни, така да си говорим. Да ни е хубаво. Коментирайте ми, аз ще ви отговарям с клипче, било с кратко, било с голямо, няма значение кой ден с какво се пада, мога да ви коментирам, когато си искате, мога да направя клип. И така. Пожелавам ви лек ден, приятен уикенд на всички. И хора, деца казва, обичайте се, бъдете хора, бъдете човеци едни към друг. Бъдете човечи. Не критикувайте другия по това, което виждате. Трябва да го познаете в сърцето, в душата. Не критикувайте човек, тук е така. Научете се да научите човека срещу вас. Когато го научите какъв е, що е, тогава. Аз затова не критикувам никой от отборите. Аз съм друг отбор фен, аз съм си левскарен. Може. Но това няма никакво значение. Няма да критикувам, да ги обиждам Лудогорец, ЦСКА 1948 или Ботев или ЦСКА или който ще е. Просто анализирам и говоря какво видях. Това е. И пак ви желая лек ден.